Скъпи дами и господа, казвам се Велина Жечева. Радвам се, че сте тук и благодаря за отделеното време. Ще ви говоря за едно направление, което неминуемо се свързва с имиджа на всяка една компания и за хората, които работят в този отдел. Това е направлението Public Relations, връзка с обществеността или още по-модерно казано PR. PR е сравнително нова професия за България. Тя се появи преди около 15 години и бързо се превърна в мечтана кариера за много българи. Според практиците в тази сфера обаче, хората масово не знаят какво представлява тяхната работа. Ще се опитам да ви го обясня с една загадка, като ви кажа каква е разликата между хамстера и мишката. Разликата е добрият пиар на хамстера. Тази презентация ще ви представя какво представлява пиарът на една организация и образът на пиар специалиста. PR е термин, който определя дейността на дадена организация да поддържа връзки с обществото, за да реализира положителна репутация. Прилага се също и към личности, особено в политическата практика. Целта на PR е да създаде взаимно доверие между фирмите и потребителите, корпорациите и личността. Счита се, че тази дейност носи в 10 пъти по-големи дивиденти от платените реклами. Следователно, Public Relations е менеджерска функция, която помага в изграждането и поддържането на взаимосходни отношения между организацията и публиките. От това следват няколко извода. PR трябва да бъде част от политиката на управление,